Всъщност не е лесно. Икономическите теми са едни от най-трудните за разбиране от страна на аудиторията, поради многото терминология, която ние използваме, поради това, че работим винаги с прогнози, с тенденции, с очаквания. Не винаги е лесно да кажеш на аудиторията, че нещо ще се случи, а пък то да не се случи и по този начин ти си прекалено отговорен към това, което споделяш с публиката си. Така че не бих казала, че се комуникират лесно такива теми. Напротив, ние трябва да бъдем много прецизни, много внимателни в това, което казваме, което пишем и което анализираме, за да можем да помагаме на хората, на бизнеса и на обществото. Нека да не забравяме, че бизнесът все пак е гръбнака на една икономика. Потребителите за нас са изключително важни. Благосъстоянието на хората и на цялото общество е приоритет за нас и трябва да се отнасяме много внимателно и сериозно към темите. Мисля, че успяваме да балансираме, а може би са повече позитивните новини при нас, защото Бизнес новините БГ е направено с идеята да бъде малко по-различно. Имам предвид, че ние предоставяме икономически новини, предоставяме анализи, предоставяме прогнози и интересни текстове, но пък се стараем да бъдем по-различни за нашата аудитория. Например, в нашия сайт една от последните новини е свързана с поредицата Джеймс Бонд и това къде е спал любимият герой в една от неговите серии Казино Роял, в какви хотели пребивава, колко струва една нощувка там. Информация, която не можем да видим във всеки един сайт. И това е нашата идея, нашият стремеж да бъдем малко по-различни от останалите. А сега имаме две нови рубрики корпоративни истории и рубрика посветена на ESG. Не казвам, че това е нещо иновативно по принцип, но при нас се представя по един по-уникален начин, а именно ние правим видео съдържание, т.е. снимаме компаниите, които имат интересни истории, разказваме ги, пресъздаваме техните емоции, техните вълнения, казваме защо те са важни, казваме защо е важен бизнесът, разглеждаме различни сектори, така че това е едно по-уникално съдържание за нашата аудитория. А рубриката ни ESG, тя е посветена съответно на екологичния, на социален и на управленски опит на една компания. Така че ние сме посветили един много сериозни усилия на това да представяме различната гледна точка в аспектите ESG и корпоративни истории. Бизнес видео подкаст е един много любим мой формат. Там каним най-различни представители на бизнеса. Разбира се, стремя се да представям разнообразно съдържание от теми, посветени на различните сектори у нас. Форматът е в рамките на 50 минути. Не винаги успяваме да обхванем всичко, което искаме с моите събеседници, но пък се стремим. Стремим се да бъдем полезни за нашата аудитория. Много интересни са сюжетите, свързани с личните истории, които разказват представителите на големите компании. Ти си мислиш, че една структура е много подредена, тя не е случайно си има иерархия една компания, че е много подредено, че е много структурирано всичко, но се оказа, че вътре в компаниите има много забавни моменти. И да, бизнесът е много сериозен аспект от живота ни, но пък нека да не забравяме, че той е още по-успешен, ако се върши с страст и с желание, така че моите гости споделят и много лични техни истории. Много е странно това с избора на участнички в Жените на България. Ние ги избираме и ги намираме, но пък вече и те ни намират и ни избират. Тоест имат ни доверие, което за мен е много важно, тъй като Жените на България се снима изключително качествено и професионално с един голям екип от хора, които прави нещата с много голямо желание и старание. Така че жените ни се доверяват. На какъв принцип ги избираме? Стремим се жената да бъде уникална, да бъде различна, да бъде успешна, да показва, че в днешно време тя може да лавира между кариера, и то много добра кариера, и между личен живот. Тоест, много е странно, защото една жена в ежедневието си можеш да видиш в бизнес панталоните, бизнес облеклото, да е комуникативна, да убеждава клиенти да работи с такива, да прави много успешни сделки и реализации, но пък можеш да я видиш и да се забавлява с децата си, да бъде уязвима, да бъде ранима, да бъде емоционална, да търси подкрепа, да търси доверие. Тоест тя не бяга от женската си природа, женската си същност, което си е за мен един повод за възхищение дори, тъй като на жените вече ни се налага да бъдем много
да лавираме наистина между работа, кариера, между личен живот, между емоции, да бъдем твърди, да бъдем категорични в позициите си на работа, например и в офиса, но пък вечер да бъдем истински жени. Така че различни са критериите, по които ги избираме, но както казвам, вече и те сами ни намират, тъй като рубриката става все по-разпознаваема, все по-популярна и дамите просто вярват в нас и в това, че ще ги представим в тяхната истинска светлина. За мен те вървят ръка за ръка и аз даже бих казала бизнесът и жените. Жените в днешно време показваме, че сме на едно много достойно ниво, можем да вървим наравно с мъжете, можем да бъдем истински силни лидери, можем да бъдем добри мениджъри, можем да създаваме екипи, можем да ги мотивираме, да ги вдъхновяваме, могат да ни имат доверие. Дори ако имаме шефове над нас, които са мъже, да ни поверяват съвсем спокойно работата си. Те са разбрали, че могат да разчитат на нас. Така че една жена може да прави и много успешен бизнес, да се доказва не само на българския пазар и на българската сцена, но и на световната бизнес сцена. Тя печели награди, тя е умна, тя е вдъхновяваща, тя е упорита, тя може да работи много усилено от сутрин до вечер, може да прави абсолютно всичко. Една жена вече доказва, че обхваща целият аспект на бизнеса, така че за мен жената и бизнеса могат да вървят ръка за ръка.